С невиждано светлинно шоу над Стария град Несебър отбеляза своя празник. Още от сутринта в църквата Успение Богородично в града на ЮНЕСКО хиляди се поклониха пред чудотворната икона на Дева Мария. Отслужена бе и тържествена света литургия. Освен духовната страна на празника, светските прояви бяха белязани от богата програма. Подготовката е започнала още от месец март, похвали се заместник-кмета по култура на община Несебър Ели Кирилова. Това е едно изключително емоционално събитие, да обединиш всички хора, всички гости, те са особено много на 15-ти в пика на сезона, в един голям градски празник. Той няма селективен характер, никой няма да се весели на специални сцени или да се храни на специални места. Празникът е градски. Ето това е голямото предизвикателство. Началото на културната програма бе с изложба на несебърските художници. Стотици пък аплодираха духови оркестър на военноморските сили, които изнесаха запомнящ се концерт в амфитеатъра. Естествено, неочакван бе конкурсът за красота Кралица на Несебър. Жури с председател министър Божидар Димитров избраха най-красивата несебърлийка за 2009 година. Нейното име е Добра Илиева с подгласнички Милена Димитрова и Силвия Новакова. Лентите на победителките бяха връчени от областният управител Константин Гребенаров, министър Божидар Димитров и председателя на Общинския съвет в Несебър Благой Филипов. Веднага след конкурса за красота на сцената излезе трупата на Нешка Робева, които показаха най-новия си спектакъл «Бежанци». Паралелно с това на сцена пред портите на Несебър течеше Латино Купон с Нина Николина и Калин Велев. Преди полунощ обращение към жителите и гостите на Несебър направи кмета на града Николай Димитров. Повече от 25 години нашият град е част от световното културно наследство. Това е не само привилегия и признание, но това е една отговорност, за да съхраним този уникално културно-исторически град и да го предадем на следващите поколения, за да стане той една голяма туристическа дестинация. Веднага след това крайбрежният булевард на Несебър грейна в илюминации. Подобно светлинно шоу се прави за първи път. Фойерверките бяха изстрелвани от морето, като за целта в празника се включи малка флотилия. Огненият спектакъл бе наблюдаван от над 15 000 души.